Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt Sie? Das hier ist Baden! Sie mein Befehl zu widersetzen! Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger Treuloser! И два са пари, където слагах циция и ги взимах фактури, за да ми става за разход. Шаци от битма отидам. Два пъти в черния дроп и вика на... Може да разговаряме по-руски, няма проблем. Браво бе, може, ще си голям пичага, очень хорошо. President Biden took off on an emergency flight to represent the United States on the premiere of the Unvaccinated 4. The new episode that shocked the world was nearly forgotten by the president due to the progressive dementia. Grados centígrados, tenemos vientos muy ligeros provenientes del noreste en los 5 kilómetros por hora, la humedad se mantiene elevada en el 74% y la presión marcando cambios importantes para estos próximos días, así que por supuesto a prepararnos. El termómetro continúa marcando 25 grados centígrados con escasa nubosidad. Извънредно. Новият парламент положи клетва, а събранието на управляващата коалиция възложи големи надежди на невакцинираните. С изказвания на трепетни активистки от народната трибуна. Невакцинираните. Които вие никога не забелязвахте. Ами ние не искаме да сме слуги на корупционни схеми. Невакцинираните. Избъдналата се мечта на хиляди българи. Младите хора, заедно с невакцинираните. Ние нямаме нищо общо с демоните на миналото. Тайсън, би ли си сложил чип? Бих. Би? Да. Ало, повярвам. О, да! Добре дошли. Добрата традиция повелява краят на годината да събере отборът на невакцинирани. За да ви разкажат какво става в държавата, в Европа и в света. Какво става в соларната система, Млечният път и Вселената като цяло. Те са тук, за да раздуят попържещите теми. Да се похвали кой с каквото има. Да ни призуват към революция. Да ни дават съвети за простатата. Или просто да се посмеем, забавляваме и да си кажем на здраве. Някой с 15 годишен сингъл малък. Други просто с бистра водица заради членството си във вестник Трезвеност. Но как се избират правилните гости в такъв исторически момент? Може би с парички под масата. Абе, вземи пари да го поканиш тоя. Не мога да правя такива неща. Абе, вземи, не се прави, бе. Е, добре тогава. Не. Не! Трима герои прекрачват прага на студио Данкол. Първият беше мечтата на моята 14 годишна версия. Богат, нацепен, лимузинес и винаги с не по-малко от трима дами да му палят пурата. Като и трите притежават... Страхотно стегнат задник. Хубаво да се наведете, но... Изпълкнете очи и...
Раздвижете ръце. Приказката с тлъстата кешовица обаче може би вече е свършила. Фалираха всички и отново ще трябва да се плащаме за работа в заводите. Вторият е подписал договор, но сам със себе си, че или ще успее и ще стигне до върха в тази мръсна игра, наречена хип-хоп бизнес. Или няма да го бъде. Договорът му обаче не е стандартен с 5 годишна давност. В него белият лист всъщност е лицето му. Ама стилото върху него гарантира, че вярата в това, което прави, е вяра до живота. Каже им Бефире. Правилата знаеш или ти, или теб. Няма какво да ми говориш, гледам действия човек. Махлен, бизнес, бръзът съм, а не зализан. Air Max, TN, брат ми още е в гириза. Няма какво да лафим, удалеч личи си косата. Всички са вери, ма накрая сам на масата. А третият, когато случайно не е из щатските арести, просто обича да раздава целувки. Но едва след като го е нокаутирал преди това. Но толкова тестостерон в студиото не съм имал. Нужна ми е помощ. Нужни са и правила. Расовите машкари ще теглят в определен ред 11-те теми, които предварително не знаят. Този, който е изтеглил лището с нея, започва да коментира, а другите после добавя. Самата кутия със свити въпроси ще носят не една, не две, а цели три момичета, които и ще стимулират мозъчната дейност на гостите. Уф, работа ме чака. Ами да започваме. Клиповете в студио Дан Колов не са и няма да бъдат прекъсвани за реклама. Никаква. Нито моя вътрешна на стоки и услуги, нито на YouTube под формата на монетизация. Студио Дан Колов съществува само благодарение на хората в Patreon. Не бе, дай по-добре, с повече чувство не се прави. Patreon. Бъдете част от тях. Добре дошли на всички! Добре заварили! Хората по принцип такива като тебе ги мразат. Ти си татуиран, нацепен, известен, нахакан. Хората ги мразат такива. Това е... Тебе шо те обичат? Шот, като се запознават с мене, като си поговорят, като ме вият билото в някаква зала на улицата на участие и си поговорим и викат, ти си ебат пича. Верно ли е, че тези татуси на лицето са направени за с идеята, че тая работа с рапа или ще стане, или ще се издъне изцяло? Оуин, една сутрин се събудих, гледах се в огледалото и си както почна от ръцете. Първо направих ръцете, за един месец ръцете, врата и лицето. И си казах, гледам се в огледалото, тук съм си написал над окото хъсъл и отдолу 24/7. И тук ми е кръстчето. Господ, вярата в Бог, това нещо, което ме води в живота. И тогава си казах, или го правя, или не го правя. Или си чук, или те чук. Тия, които ме мразат, може да го духат. Казах ти, или си чук, или те чук. Верно ли на времето си имал човек, дето се грижи само за пури? Разбира се. На заплата. Асистенти. Когато мозъкът ти работи, значи, и можеш с 2-3 телефонни разговори да изкажеш 2-3 заплати, по-добре да оставиш хората да се грижат за разни неща, докато ти правиш по-големи неща. Добре, един, какви пури имаш? Един занимава с пурите, един занимава с колите, защото това са най-големите буклуци. Железата, един с парцалите и ти да мислиш само за големи работи. Вместо да замине една кутия от пури за 3-4 хиляди, по-добре дай на някой някакви пари, за да ти се грижи за тия буклуци. Майго, днеска аз не мисля, тапаците ми служиха скоб. Нямам навици. От беднотия. Първо не знам как се пуска SMS, защото телефона е изрудска работа. Да паркирам. 13-0, знаеш ли? Така и не се научих ни да пия, ни да пуша. Спорта ми превзе душата и примерно 10-11 клас, първите ми снимки там във Facebook и Instagram са от лостовете, примерно по стадионите и това и пише примерно писание тренировка вместо спринцовка. Най-дърт. Въпрос. И като най-дърт, нали? От тебе започваме. Дай, знаеш, дай, Николче. Хайде, си служил, заповядай. Си служил тук и кеш. Първо. Зоб за здраве! Нацепен на фибрен, на помпан и венозен. Нацепен на фибрен, на помпан и венозен. Единицата мяра за мъжественост е лесна за изричане, но трудна за постигане. Особено ако бахтиш с години в залата и спазваш стриктен режим. Само за да видиш, че някой наполовина отдаден, но назобан, те е изпреварил двойно. Или къде е границата между това да направиш всичко в името на мечтаното тяло? Но с това да поемеш риска да объркаш хормоните и да стане тегаво. Тестостерон? Да. Инсулин? Да. Ще припадна, след малко ще ми причерне, ще започне да ми свия свят. Метан? Да. Анадрол?
Да. Тези препарати ти замаскират раната всъщност. Какво включваш? Ими самите препарати те правят повече мъж. Какво значи да се състезаваме с хората в залата? Значи състезанията по принцип спортните, състезания в матрицата. Те са направени така, че всички млади силни хора, вместо да правят революции, да ходят да тренират, за да не се опълчат на властта. Така че спорта е една от големите измами на съвремието. Едно време са ги вкарвали гладиаторите, да, в, гладиаторите в манежа да се трепат и да правят шоу на барусите. Тоест, барусите какво означава? Те, които са хора, се казват патрици, а другата сволъч се казват плебеи. Съжаление, съвременните хора нямат въобще никакъв тестостерон, поради простия факт, че докато барнеш компютъра с пластмасовите копченца и те женски хормони преминават през кожата и става. Освен това, като пиеш тази водичка в пластмасовите чашки, както всички роби пият пластмасови чаши, те също пият женски хормони, така че зоба може да бъде лекарство. Особено за дъртаци трябва да се зобат, за да могат да издържат във войната. За мен е нещо много важно тестостерон. Всеки един мъж трябва да бъде на тестостерон до края на живота. По-добре, подобри си собственото производство с тренировки, с правилно хранене, с добавки. С секс. Аз го правя постоянно, но не става, не стига. Вече си на 50 години. То си е измислено. Има билки, има ташаци от Big Mouth и дам. Така не става. Значи ташаците от Big са яки. По рецепта на Иван Абаджиев, лошо, че вече няма кой да ги прави. Иван Абаджиев го измислил. РНК-то се вкарва в твоето ДНК, пиеш го 2-3 месеца и ти казва на ташаците, че ти си Big. Ти се променяш генетично. И по тази тема са манти. И ще ти кажа, що много ми е кеф да вия докъде мога ми стигна тялото без да умра, развиеш. Да, 20 години може би. 20 години имаш ли? 26. Тялото може много повече от това, което си мислите. А на нашето поколение се продава една такава мечта. Трябва да изглеждаш по този начин. Трябва да си, нали, опраните вежди, гелосаната косичка, 120 кг нарезаните плочки, селфита по боксерки. Човек 120 кг, аз съм бил 70 кг. 120 кг охрана, два пъти в черния дроб. И вика на... Ти що забиеш пристария, пристария. Тогава съм бил ученик. 70 кг, 120 кг охрана, вика бата Киро, отием на чувалите. Пред целата зала тогава 70 човека и треньора вика, не те ли е срам, бе, вика 11-ти клас, момче, вика те тако. И аз тогава разбрах, че не ми трябва това нещо, развиш, ага. Защото до тогава си мислех, ей, нали, примера са ми охраните, големите назовените. И аз си викам, що мога да го изчаткам, да, и да падне то, за какво ми е... Не, разбирам, там вече има категории, такива неща. Ученик 11-ти клас, бате, приличах на... Фокси! То е лекарство вече, разбира се. Тирето. Браво. Игра на асоциации. Да играем на асоциации. Какво ще каже хип-хоп изпълнителя, когато му показвам исторически фигури и му давам 0 секунди за реакция, 0 възможност за предварителна подготовка и 100% риск да каже: този не го знам. От една страна просто проверяваме знания. От друга, мнението за противоречиви фигури. Започвайки от че. Показвам отгоре снимки. Кое е първото в главата ти, което ти изкача като асоциация? Кой е пръв? Революция. Революция? Не знам колко хора знаят на него идол в живота, му е бил Васил Левски. Да. Първо, че Гевара е от най-богатото семейство на Аржентина. Първо е супер образован, майка му е един от най-богатия род. Така че Гевара е революционер, за да правиш революции, ти трябва да знаеш кой е врагът ти отвътре. Той е видял цялата несправедливост в света и не е искал да се прави. Това е един утопичен строй комунизма. Просто той се бори срещу матрицата, която и в момента ни е фанал. Той е великан, който пушил по цял ден пури и е чукал гаджета. Значи той има висок тестостерон и е поддържал нивото си с пурите, заедно с най-великия газар, другия Фидел Кастро. Con combatientes cubanos! Който има 800 пъти се опитват американците да го отрепат и не могат да го отрепат. И най-важно трябва да знаете, че прати ли една агентка да го чука и да се влюби той в нея, и тя от любов, що така е цепел, не е могла да го отрови. Да, и свърлила отрова. Пабло Ескобар е и революционер, между другото, и за и такива като него в тая хубава държава там няма правителство, което да мачка хората и да ги държи в подчинение. Бе, кой ги кара? Холивуд ги кара, защото Холивуд рекламират наркотиците. Лекарите ги кара, защото ги учат от малки, се другират дрисовците. И матрицата ги кара да ядат захар от малки, за да станат пристрастени към наркотика, защото захарта е номерен наркотик. 80% по-голяма пристрастяемост им от кокаина. Те ти дават бомбонче, за да слушкаш и да те възнаграждават с дрога. И ти ставаш наркоман, защото в тялото ти се образува норадреналин в главата от захарта, която ядеш. Фиреватко.
Знаеш какво ще ти кажа? Работих в един спортен магазин и то дойде, няма му кам името, ще му кам то, защото така са ме научили моите родители. Такива хора очакват особено отношение и така нататък. И аз само казах на колегата до мен, викам, аз то няма го обслужвам, и го гледах в очите и се прибрах отзад в стаичката и исках да ме чуе. Тогава просто исках този човек да види един младеж, тогава съм бил на 20 години, че знае, че не е забравил какво е било. Да. Ти си, брат ми. Охал. Ми, може би за мен е един от най-великите държавници на нашето време. Без спор. Страна, която върви към колония на щатите и я вдига като хегемон. И в момента Русия, понеже следя... Очаквал, че ти се интересуваш толкова от политика, бе, бе. Ами, аз съм завършил политическа специалност в университета. Влизат в лекция, звъним телефона, дигат телефона. Ало, да, господин президент. Идвам до 5 минути. Тя е вляват. Ние сме я чакали примерно 40 минути пред вратата. 50 човека. Влиза, седи 5 минути и казва, ще ви я правят да помейла, президента ме вика на среща. Кой си ти? И аз тогава го казах това нещо на майка ми. Майка ми тогава беше болна от рак и вече беше, смисъл, финален стадий преди да почине, беше много зле. И аз си казах, мамо, така и така, това е пълен ташак, ще работаш, си направя нещата в живота. Викам, знаеш, че ще се оправя. Няма да се проваля в живота. И викам, няма нужда от този университет. Това е, смисъл, ще се махна, само излишни пари и време губа там. И тя каза, заради мене, нали, го завърши. Имай си го, пък после преди каквото искаш. И ти искаш. Си го имаш. Тя почина и аз още 2 години учих, завърших си го. Не. Само аз и знам, нали, как съм, какво съм правил, без сън и нощи и така нататък да го мина, но го минах. Там ни учиха, Русия е лоша, комунизма е лоша, само щатите, само Европейците. Аз не съм така, разбираш. Герой общо взето на моя живот, на моето детство, човек, на който се възхищавам. То ти действа на душата, ти не мога да го обясниш с думи. Според мен е убит от американското заради... правителство заради това, което начина му на влияние върху масите. Раперката сега. Как се казваш? Памела. Памела. Да, точно по моите въпроси. Трябва ли да бъдем изрядни плътци? Трябва ли да бъдем изрядни плътци? От една страна България е най-корумпираната страна в Европейския съюз и губи 19 милиарда евро на година. От схеми под масата. Паричките ни изтичат в калпави магистрали, турби изнасяни зад граница и прескъпи ремонти. София по центъра някакви пейки на цени все едно са от злато. Кошчетата за буклук са 1000 лева на монолитни гранитни пейки на единична цена от 10 218 лева. От друга, само с плащане на данъци може да осигурим пари за пенсионери, учители и лекарства. Те няма да паднат от небето. Кой ви каза да плащат данъци, като Господ не ви е казал да плащат данъци? Знаете ли, че в турското робство имало десятък, най-страшният данък е бил 10%. Знаете ли колко плащаме ние дебилите тук? Ако ти даваш 1000 лева на твоя служител, знаеш ли колко трябва да дадеш? Още 700 лева на кой? На паразита, наречен държава. Знаеш ли, той е твой служител, като вземе 1000 лева, слушай ме, плаща 20% на всяка своя покупка на паразита, наречен държава, 10% данък печалба на паразита, плюс 5% корпоративен данък, до тук 35%. И понеже 50% от покупките му са цигари, алкохол и бензин, още 70% акциз, всеки един нещастен човечец е ограбен и 90% от това, което изработил, взима държавата, която взема тези пари не за да ви помогне, а за да ви слагат скоби по улиците, да ви малтретират и да ви бият полицаите, защото сте без маска. Пак, имаме ли училища? Имаме ли болници? Имаме ли пътища? Те пари откъде се появяват? Как ще се появят? Ето това, ти си ограбен. Държавата трябва да прави бизнес, бе, моето момче. Държавата е фирма, която ще се бори на международния пазар, да изкарва пари с продукцията, която произвежда, и с тези пари от печалбата ще поддържа социалната структура. И какво става? Дават ти пари за пътища и какви пари влизат тук, бе, бълъци? Като всичките машини купуваме от чужденците, всичките нефтопродукти за пътища ги взимаме от чужденците, накрая влизат ни кирливи заплати за българите, от които българи му държат 70%, докато е взел заплата, и с тия скапани пари отива в моловете и в търговските вериги пак на чужденците им ги връща. Това е европейската система. Най-голямата корупция е да слагаш слуги, които да управляват, за да им връщаш парите под масата и директно. Така че самата икономическа система е отврат. Ако някой си мисли, че може да промени нещо с изрядно, знаеш какво? Ще направи по-скупени и по-убити. И паразита ще ви е разбил. На 50 години ще сте умрели от болести, ще взимате лекарства и няма ви става хуй още до 30.
Вие живеете, за да храните матрицата, не разбирате ли, парите не съществуват. Това са един сън, една лъжа. Ви карат да вярвате в парите вместо в Бога. И докато ги гоните, ви изсмукват най-важното. Плодовете ви са ограбени. 90% от това, което изкарваш, ти е взето. Ако щеш, плащаш данъци, да не плащаш, като тиеш в магазина, те си го набутали. Като се качиш на скапаната кола и си платил бензина, са ти го набутали. Като си купиш една пура, понеже аз имам само контрабанда, няма да се набутали. Като човек, който е млад бизнесмен, предприемач, така да се каже, сега е много модерно, всеки да се пише, че е предприемач. Като човек, който плаща данъци, какво да ти казва? Да, смажеш филии на правителството. Това е, може би, някаква част от играта, защото ако не го правиш, няма как да съществуваш, това е ясно. То човек, който плаща и го прави, нали, като млад човек с чисто съзнание и така нататък, ми е малко обидно, като видя възвръщаемостта на това нещо, къде което... Да, да. Ако можеше да не плащаш, ако нямаше да, бъде, да бъдеш хваната. С удоволствие няма да плащам, защото аз те първа прохождам, защото трябва да им плащам. Не трябва ли те на мен да плащам? Като... Това, че се мъча. Вижте какво бе, това, матрицата да е направена на кръците. Което чакай, да остане в историята, някакво нещо да научи изкуство. Абонаментът за канала Цанов напред и нагоре означава, че оценявате съдържание. А натискането на камбанката единствено гарантира, че клиповете в него няма да бъдат скрити от вас. Не се занимайте с въпроси от матрица, защото няма излизане. Багажето или колешка? Не. Чипиране, брат! Ето моята тема. Илон Мъск иска да ни чипира. Илон Мъск иска да ни чипира. Компанията на милиардера създаде чипове, които от следващата година да бъдат имплантирани в мозъците на хора, записвайки и стимулирайки дейността им с потенциални медицински цели. Опитите с маймуните вече завършиха успешно, като самите животни придобиха нечувани за тях умения. Преди 6 седмици в мозъка на 9-годишния макак Пейджер били поставени високотехнологични невроимпланти. Те са разработени от компанията на Илон Мъск Neuralink. Чрез тях маймуната може да усвои различни нови умения. Трябва ли да бъде позволено и за хора имплантирането на чип в мозъка? Смях и лайна. Ако някой се интересуваше от здравето на хората, до сега ще да се излекували всички хора и безплатно първото, защото всичко трябва да е безплатно. Тъй като технологиите позволяват да се произвежда абсолютно всичко на нищожна цена, който не е учил икономика да прочете 20-те години технологиите достигаха това място, всичко да бъде без пара. Второ, това е единствено една система сатанинска и аз съм дошъл тук и ви кажа, че говеда, които ни гледате, вие не сте говеда, сте хора. С това нещо ще станете не хора, а биороботи, което означава, че не сте хора мутанти, кукли на конци. Това е бъдещето, защото нещастниците в момента, 70% от хората искат някой да им казва какво да правят. Това са толкова стари схеми от преди потопа и ще има дебили, които ще чакат на опашка си слагат чипове. Виждаш, че идва с добри намерения. Ге? Да ти спре инсулта. Какъв да инсулт? Подобри... Да спре да едат лайна, инсулта ще ми. Ти няма да имаш инсулт, няма да си човек. Изродска работа. Ти ще зависиш от нещо друго, не от... Не, ще зависи от човек, което е най-лошото. Човек е най-големата гадина. И това, което той каза, нали, е, че изкуственият интелект и така нататък има много добро приложение, обаче много хора искат да го използват като оръжие и да го използват за лоши цели. И самия факт, че това нещо той го казва, малко ме навежда на мисълта на, нали, на това нещо. Пътя към ада е послан, нали, с добри намерения. Тайсън, би ли си сложил чип? Бих. Би? Да. Ето го, бе. Бао, мама. Повярвам. Защо, брат, аз се радвам на живота, искам да живея възможно най-дълго. Това е демата начина... спаси нищо, те ще контролират, бе, брат. Все пак, но все пак е шанс. Какъв шанс е? Ти като влезеш в стаята, ти обитаци бегат, бе. Защото това са обитаци, компютърни чекиджи, дето не стават за нищо. Ти само с ДНК-то си вече ги влизаш в стаята и те умират. Те затова си измислят тия жички, за да имат надмощие над тебе. Чипове, майя. Балкански нрав. Имаме ли изначален дълг да подкрепяме българските спортисти, независимо какви са като хора? Григор Димитров често дори отказва да играе за националния отбор на България по тенис. Кобрата пък често шокира с груби изказвания, вълчи рев и балкански закари към своите опоненти. I like you, man. Трябва ли да подкрепяме българските състезатели в международна битка, дори да не ги харесваме като личности? Тук по темата според мен пак е 50 на 50. От една страна е
чертите на българския характер, която... Тай съм! Виж какво, мога да не е много голям боксер, аз не се казвам, че е голям боксер, но вече той е нашенец. Така че всички трябва да сме зад него. Българин, който ти не харесваш, се бие на световна арена. Трябва харесва да харесва всички граи, що ме българин, значи важи. Това е генетично, ти са дегенерати. Бао, пичове, вие знаете ли, че европейците, говедата, на които им лапате свирки им правите, имат 250 грама мозък средно след всички. Това са деграданти и обитаци. 50% от тях са импотентни. Нашия мозък е 500 грама средно. Разбирате ли за какво става въпрос, са генетични изменения? Примерно да кажем Тайсън. Да говорим, нали, Майк Тайсън. Има, примерно, преди... Той е направил къса ризата и вика, аре бе, вика, излез тука, ще изям сърцето, ще таком. Конър Макгрегор, примерно, как дигна UFC до това ниво, до което е. С крепче, това, което да. Прави спорта в днешно време е бизнес, съответно ти трябва да правиш такива неща, за да продадеш, да има някакъв интерес към срещата, хората го споделят в социалните мрежи. Аз съм с теб единствено за това, че подкрепиш това, че все пак той е българин. И каквото и да е, колкото и както да си война да сере, ние трябва да стане. Сере, сере, той е наш, бе. Разберете, едно време, олимпийските игри, откъде са починени тия неща, знаете ли какво е било бокса, а? Казал се панкратион, трепали се с боксове метални и като ти забият една тупаница, ти изкъсват парчета месо. Тоест 90% смъртност. Какви са тия работи, респект, бе? Ти отиваш на война и се биеш, бе. Това, че ти си много готин, аз го уважавам, тоя пич. Обаче, като се биеме, се трепеме. Какво се правим? Като сме се разбрали, се биеме, се биеме. После може да се целуваме. Какво? Аз ги бием на земята дори. Ми, това се случва. Това, бат, съм приятел. Така, това е война, бе, ало. Побрата, че не ги уважава след това. Дай си чатиме в интернет. Ти ги уважаваш след това. Аз ги уважавам, те са ми все пак. Това е съвсем нормално. Много зависливи. По-смело. Жените навлизат във все повече считани за мъжки сектори. Жените навлизат все повече считани за мъжки сектори. Бизнес дами, менеджерки, политици, адоптираджийки, културистки и други. В борбата за права феминистки организации поискаха задължителна 50% квота за жени по върховете на корпорациите и властта. Франция избра да гарантира ръководни постове в големия бизнес на 30% от дамите. Квотите станаха факт благодарение на твърдата позиция на френския министър по въпросите за равенство между полове. Но щом вървим към пълно равноправие, освобождава ли това нас мъжете от задължението все да плащаме сметката в ресторанта? Освободени ли сме? Еми, на там вървим. А трябва ли да бъдем освободени? Би трябвало. Ти си за това равноправие в крайна сметка или не ги смесваш двете неща? Не, за това равноправие съм. За това равноправие? Да. Ти си за квоти за жени на управленски постове? Да. Си феминист? Да. Освен дановист, комунисти и феминист излезли. По-лошо, но те са част от нас. Аз съм 100% контра от това. Не, просто не иска да си плаща сметките. Не, бе, то е правило. Ти си прав. Гледай са, брато. Значи хората в дълбочина трябва да разберат какво означава феминизма. Една матрица, която изцяло се изгражда против Бога, всичко отива в обратно нататък. Това е изход, в който хората го правят в ход. Извинявай, тук ще разбрах, че съм и сатанист. Така, много ясно. С момичето, което съм в момента, за което стана въпрос по-рано, се случва, примерно, и тя да ме черпи, примерно, фащаме си някакъв бас, да кажем, тя го губи и тя плаща някъде. Смисъл, напълно, игра, да. Напълно свободно е. Да. Готино ми е да го правя, от чисто от джентълменство, но не се чувствам задължен да го правя. Но съм научен. А тези желания за квоти специални за жени? Значи това за мен е супер тъпо, като тенденция, която е навсякъде, не само за политика, ами ако видиш, примерно, Холивуд, че трябва да има квота, примерно, за нали, хора от определени раси, определена сексуалност, недъзи и така нататък. Криптомания. Ако началото на тази година бяхте вкарали 10 000 лева в биткоин, сега щяхте да имате над 20. Ако бяхте ги вкарали в
Ако в началото на тази година бяхте вкарали 10 000 лева в биткоин, сега щяхте да имате 20. Ако ги бяхте вкарали в етериум, сега щяхте да имате 65 000, без да сте си мръднал пръста. Парите ви по 6, но криптоентусиастите виждат в тях много повече от добра инвестиция. Тях се крие освобождаването от пипалата на дълбоката държава. А, но от друга, световни личности вече се изказаха на контра. Против криптовалутите са Международния валутен фонд, Уорън Бъфет, Бил Гейтс и Киро Брейка. Да вкараме ли всичко в крипто или то е просто балон, който скоро ще се спука и много ще плачат? Ти имаш ли криптовалути? Да, и съм фен на това нещо, Ethereum и Bitcoin. Поред мен силата е, първо, че не се знае кой го е създал, кой го държи, че всеки да участва и това не се контролира от държавата. И също така, причината да го харесвам и да имам положителна настройка към него е, че най-големите на еврейските банки и така нататък, тия, които държат най-големите капитали в света, вече да срещу това. Примерно, ако фанеш Уорън Бъфет, да кажем, Уорън Бъфет, Дан Пения и така нататък, те ти казват, ако знаете кой държи, нали, криптото, ако знаете кой държи биткоина, ще продадете всичко, не се занимайте. Щом тия хора са срещу това, мене ми казва, значи, има нещо. Има нещо. Тая, да ви кажа, експерта по економика, значи, това е поредната пирамида. Кирил, ти си фалирал. Вижте са, фалирал съм нарочно. Значи, не, фалираш. Значи, ако ти не фалираш, никога няма да имаш пари. Запомнете го това. Доналд Тръмп фалира 3 пъти и затова има пари. Бълъците бачкат до края и умират. Това беше хубава измама, която пробутаха и тя ще върви още. Докато може се възползвате от тази схема. Както всяка схема в света, всичко е временно. Дълбочина. Идеята на това нещо е да разруши старата монетарна система и направо да те чипират и вътре в чипа да ти е цялата валута и цялата цифровизация върви чрез тази система на биткоини. Защото хората самите ще поискат те да бъдат подвижните биткоини, които се продават на пазара, ушки им от гледна точка на сигурност, ще си продадат газа, устата или всичко останало само и само за тази нова схема. И най-вече това ще разруши старата финансова система и хегемонията на долара. Новия световен ред с универсалната система на контрол и валута ще дойде чрез биткоина. Ако има тарикати като тебе и като тебе, играйте, докато мога да ограбите и наблюдавайте. Защото не мога да стържа. Вижте, ми пречат да гумата, ми пречи. Това е... Е, спокойно. Лъжата, това е всичко е лъжа. Като играеш по лъжата, играй по лъжата. За мен просто, Киро. За 3 месеца от непозната личност Кирил Петков. За 3 месеца от непозната личност Кирил Петков събра доверието на стотици хиляди, спечели изборите и взе властта. Него хората видяха модерният, некорумпиран лидер и олицетворение на надеждата за просперираща България. И макар слухове да свързват проекта му с американски доларчета, депутатите му да са още зелени и притеснителни. Предложихме решения за изчакване покачването цената на тока. За защитниците му той е политик от ново поколение. Кирил Петков е сбъдналата се мечта на хиляди българи за следващите години в живота на всички нас. Ще ни оправят ли Кирил и Асен? Или ще чакаме Вате Бойко да се върне на белия кон? Чувам непрекъснати лъжи атаки срещу господин Кирил Петков. За мен просто Кирил. БКП напред. Там е върна в социализма. Виж какво това, между другото, тук... Как Лелка на 28 е? Еми, тя Лелка по-малина с престилката си служива. Според мен е това нещо, което правят много умело политиците. Разделя и владей. Провинция София, българи цигани, българи турци, Левски ЦСКА, Локо Ботев. Разбираш, това много, много лесно се прави тук в България. Защото е достатъчно само да на един човек да му кажат, срина ти сме до тежко битово общество. Човека го вълнува само ракията, какво ще изкара днеска, какво ще изчука и до там. Няма интерес към култура, няма интерес към поезия, няма интерес към кино, към театър, към музика и така. Не е така. Сега, той е готин, по принцип, защото прича на един мой любим актьор едно време, Джон Траволта, който не гледа оставите жив. Значи, хубавец. Обаче Джон Траволта, съжаление, за да успее в кариерата, се каза, че много и жена му го съди, като го фана, че се е бал с масажиста му, беше изнасилен от Джон Траволта. Ни оправят ли Кирил или ще чакаме Бойко? Според мен е единствено, поне това е моята истина, истината е в Бог и в Библията. И там има едни правила, които са написани, които... Това за мен е древна истина. Това са неща, които ако ги спазваш, ти ще живееш в хармония. И няма да имаш нужда да мислиш, да, ще, да, ще ми подобри ли този живот, защото ти сам ще си подобри живота. Тайсън, ти знаеш колко е това?
Ти не знаеш кой е Кирил Петков ли е, брат? Не. За абонатите в Patreon, благодарение на които този канал съществува. Налейте нещо, нарежете нещо и се настанете удобно за пълната 75-минутна версия на неваксинираните. Скалата ще ни учи на силиконови схеми. Значи аз нямам нищо против, бе, аз за първи където слагах цици и ги взимах фактури, за да ми става за разход. Хората прекаляват. Някой ще кажа ти за теб, че си прекалил. Не, екстра си. Как се живее десетилетия без документи? Колко години беше живял без личника? 10 години, аз не знам. Вижте какво ще ви кажа. Вижте какво ще ви кажа. Как да стигнеш до това, което те прави наистина пълноценен? Аз ти го казвам, примерно взех си BMW, трябва, изнесох се от нас, плащам си сметки и в този момент осъзнавам, че това не ме прави щастлив. И почнах обратно да търся в себе си. Какво мислиш за теориите, че всъщност е жив? И е някъде. В устата на Киро ще има бунтов. Реч, която не би харесала на YouTube. Сте гниди, не говорете и ги мачките ги трепете. Защото гумата, врато, стана повече от плътта. Кръв повръщам, пари не връщам. Играчите и голенците са по-велики от балъците. Нема, това е така си роден. Его така, е това, не мога се бия с него, науча си. Пирето ще ви говори на руски. Кино и руски, така знаеш, да. Очень хорошо. Давай по-руски. Ме, България, давай, все говори по-руски. Можно разговаряме по-руски, няма проблем. Браво, бе, младе, ще си голям пичага. Очень хорошо. Ще видите пълното мнение на Киро за Адаша му на премиерския пост. Роби, които се отглежда в чужбина като то, където ни командва, дето от малък му дават заплатка в чужбина и обслужва собствени интереси на чужденци. Това не е от този министър на здравеопазването, в телефона му го отвличаш, мурееш му пръстите и ти превежда от телефона милионите. И ще бистрим политиката. Ето как. Го аресам повече. Сянки или с братушки? Америка е богата и отдалеч си личи. 22 трилиона брутен вътрешен продукт. Бизнес възможностите са неограничени. Но пък окупира, ползва безплатна територия за военни бази и налага джендър идеологии. Русия ни е далеч по-близко езиково, исторически и духовно. Но е икономическо джудже. С брутен вътрешен продукт под 2 милиарда или над 12 пъти по-малко от американския. Да сме добре с двете враждуващи велики сили не може. Руснаците вече струпват хиляди танкове по границата с Украина. А американски генерали искат да сплашат братушките, като ни докарат чужда военна техника, мерише на барут. И така пък малко и нас ни направят мишена. Време е за избор. С Америка или с Русия трябва да си играем. Винаги ще съм с братята, защото са ми спасили от турско робство, така че ще бъда предан в движението си към тях. Че, за съжаление, този избор е бил направен преди аз да се родя. Хората, които знаят за плана, ранат и така нататък. Много ми е трудно, защото виж, аз съм от поколението, което е израснало с американската култура. И при мен филма е такъв, че аз съм отгледан от баба ми, която е учител по руски 40 години и съм отгледан в руска култура. Разбираш, и любов към Русия. Руска поезия, руски филми, руско кино. От друга страна, урока, рапа и така нататък, те са плод на американската култура и ми е много трудно да кажа. В смисъл, по-скоро бих казал, че моята мечта, моята утопия е България да е Швейцарията на Балканите, да, и, да сме независими и да, имаме наша политика. Не случайно я наричаш утопия обаче. Да, много от нещата, които прави България политически в последните години, е срамно за мен. Значи аз съм най-големия американофил. По едно време в комунизма пишех само на английски, защото мразя всичко българско и комунистическо и руско, защото ми налагаше комунистическата система. И от американофил в момента бях. Америка се промени и вече не е тази велика Америка, която беше символ на индивидуалността, свободата и величието. Hey, you couldn't spare 50 cents some, could you? Yeah. I'm trying to go for you and buy me some sodas. Alright. I got it. Hey, thanks, man. Значи, с който си брат, с него вървиш, кръвта вода не става. На тия, които сме им дали писменост, на които сме им дали вяра в Господ Исус Христос, и само проститутките гледат брутно вътрешни продуктчета, колко пари има, разбираш. Като трябват за пари, ще се продава, ще отвори газа. Ние сме по-любов, брато, нали, с братушка ми. Нали на цар Борис му казват Втората световна война да откриеме фронт към Русия, и той казва, ако си прат армията срещу руснаците, ще преминат с духовата музика. Бъдете здрави, щастливи
и пълноценни за близките ви и за вас самите. И дано 2022 ни донесе това, което звучи твърде смело, дори да си пожелаем. Тире! Небе всички! Пожелавай нещо на хората. Искам да пожелая на хората първо честито Рождество Христово. Да им пожелая да обичат повече на първо място, отколкото да мразят. Да намерят място в сърцето си за Бог и за вярата, защото аз бях атеист допреди майка ми да почине. И от това повратна точка Бог сам ме е намерил мене и мога да кажа, че съм по някакъв начин съм се преродил и съм един различен човек и мисля, че живота ми върви към по-добро. Имаме ли го?